Еми те набиха като цяло. Стулата, виж какво правя! Аз имам телефон. Бах ти тъпо това момент, че той 20 секунди ма куди и така. Няма да мога да ръкава. Само в ръкава тя нормално. О, мага. Брат. Апката няма ли да пускам нормалка, искате ли? Да. Това са партиони. А! О! Кой ще е топлейн? Има само един, който му се справи добре на топлейн и това е Баниш Гари Фармът. Топ, Топле! топ, да, топ. Добре, окей, аз съм. Авка, мютни са. Опа! Кът не си ям гумната работа. Димек никога. На мен ми казахте, че изконното бил с твърде голямо лайно в газа и че ял хуй. Но това не всяка не е Какво писал, че не може да се конектне на видео? Източи локлента и го пусти на много като цяло това. Пише, че няма интернет. Ама аз си говоря с вас в момента. Брат, виж дали имаш видеокарта. Вижда ли интернет ти е включен? Това е Виж дали самата лига. Това е самата лига. Брат, виж дали имаш всички драйвери. Имам всички драйвери, бе, тапана. Ай, от тъпата игра, бе. Брат, виж дали имаш дънна платка. Абе, виж дали имаш мозък, бе. Брат, виж дали имаш интернет. Абе, майка. Абе, не става, бе. Брат, виж дали Стефан има интернет. Брат, вижда ли има интернет? Вижда ли Стефан има интернет? Да, брато. Мраза курви, не харесвам тези курви. Взете ефект, моля ви се. Никога. Да, ти луци си, бе, той няма да се върне. 4 в 5, бе. Ти дали... 4 в 5. Ай, ще пробвам пак. Ма не го репортвайте всички за това, че бил AFK. Leaving the game. AFK. Абе, ей! Брат, не мога да скръта, бе. Баса му майката му умна проста, бе, брат. Ма той играта свърши, бе. Ме на майка му на играта начин. Брат! Ранките опипедах. Еба майката по стата. Не знам дали трябва да пробваме още една игра. Добре, аз това Да, смисъл. давай, не го мисля. Айде да badнем 5 топлейнера да е мой да не прибият авката. Брат, ти... Брат, Камил. ние трябва да баним всички герои. Дариус. Трябва да имаме 100 Ние имаме само 114. 5 бана, бе. Ние имаме само 5 бана, какво говориш? Брат, От партньорчето е тука. никога не му е било страх, пич, ще те наръгам. Кой бе? Аз не съм му казал това, бе. Тимвейт. Стома, бе, майка ти дева. Стома! Ето. О, this guy's crazy. Идваме. Йони, ела. Имаш ли хил? Майка му да я убити, пидала, убити го! Какво правите, бе? Споко, добре, изгледа. Сивир няма съмънър и сената. Какво е, брат? Йон с Бубо, виждал ли си някога? Стомата се мъртва. Да не ме гледате, много шуши. Авка, реши ли от коя страна да минеш, брат? Да страна, бе, аз чакам да видя цялото коя страна ще минем, бе. Защо на 11 минути на 25 секунди? Году. Рален бой. За ма Айленда. Бе, не ме бе. А това не знаеш ли да казва, ага, ма вие ме. Прибих пидала! А как го е на малко? А как го? Карт Бику, чай на много да не ще има да това. Уби! Пидала ни умрява, е! Убивам го, безпокойно. Убиват ме. Авка, не? Дома, бе, смайта. Пента.
Думаш? Пак ти фест. О! This guy is here. Скок. Holy fuck, башка с бузичка, квадрахил? О, мага. Let's go, башка с бузичка! Пак ти малумната игра, брато. Оле, това е най-тъпта игра, която съм играл. Защо има 88 кила на 20 минута лад? Island Boys. Ахой, Степчо, давай. Идвам. Какво се случва там? Какво се случва там? Защо умряхме? Защо? Педалити! Брат, как си умрял 16 пъти? Както правя 10 пъти е педал. Да, 10 е много близо до 16 пъти. Да, брат, ме си педал. Брат, аз игра ADK и съм умирал най-малко в играта. Как 17 лева? Педал. Перфектен. Оле, моля ви се, малко по-тихичко храбе, ама заболя главата. Ама мукните... Island Boys. Island Boys. Ако аз бях на своя място, щях съм дър 4 дракона. Щях да съм плат 2, не плат 3. Аз съм плат едно почти, ама. Аз вече съм... Стига крадя, бе! Ма ни крадя? Какво аз съм? Това дивизия завърши сезона. Плат 3 или плат 2? Ако искаш, мога да ти дам 50 на 50. Позвони на приятел да ти каже, че си завършил плат 3 или 50-50. No. Да, моля ви, продължете го това. Как да го продължа при положение, че трябва да се енджойвам с кинчета? Хайде да го продължи при положение, че завършил плат 3. Стума, плат 2 ли завърши сезона? Да или не? Най-малката игра, която съм играл. Добре, по-лесен въпрос. Кой завърши с по-висока дивизия от вам? Кой е по-добър? А кой е по-добър на Кой е играта? по-добър на лига? Кой е по-добър на лига? Да, кой е по-добър на лига? Кой е дигал? Кой от двамата е дигал Не. Кой е по-добър? Кой е по-добър? Плат Стефане! 4. Стефане! Оле, добре, Дай Не, ма едно. ости го да кажа, Стефан, ости го да кажа. Стефане! Не те взеха на работа, нямаш пари за повече кино. Преди това ти не кажеш. Херабе, как има заболетата? Карабин го запинавам се от ебане. Давай, Елка, гледам, снимам. Добре. Кажете му на стумата да отговори. Той е бил Diamond, значи преди 4-5 години Стефан е бил по-добър на лига от мене. End of the matter. Не, преди 4-5 години нямаше. Добре. Преди 4-5 години нямаше Diamond. Стояне, моля те, избий ги всичките. Моля те се, Стояне. Вярвам, Стояне, вярвам. Бързо, бе! Ама ти са там, идваш и някъде! В тази игра ще слушай някога. Между другото сме играли само 30 минути, колкото и много да се струва. Айде свършваме тази игра. Yes, please. Представяш, ставаш страх! Добре, идваме. Фак. Стоян, стоп! Нашето го сърби и боли от моя хуй. 150 кила за 35 минути. О, айде да играем повече, стигахме 3 игри наведнъж. Мене сега още много. Има 150 кила да е играл. Стефане, стумата... Да. Стумата този сезон го е завършил с едно LP повече от тебе. Ма той е завършил плат 3, аз съм завършил плат 2. Не, пак 2 е завършил. Плат 2 на 8 LP завърших, а ти беше на 7. О, мага. Imagine. Ама това е преди хите пресизона, така ли? Да.